от COVID-19 промени живота ни из основи. Изпитахме страх от неизвестното, изгубихме близки хора и тотално сменихме начина, по който учим, работим, пътуваме, лекуваме се, спортуваме и се забавляваме. Взехме си поука от всичко, което ни се случи. Научихме ли си уроците? За това ще си говорим днес с госта ми в студиото, доктор Антония Първанова, която е управител на медицински център OxyLife. Здравейте, благодаря ви за приетата покана. Доктор Първанова, да, искам и се да започна въпроса, разговора ни така с този въпрос. Можем ли да си стиснем вече спокойно ръцете или все още е уместно да се поздравяваме с юмрук? Може би все още е уместно, когато сме болни, да си стоим вкъщи. Дали се здрависваме по класическия начин или с юмрук, няма толкова голямо значение. Да, гледам, по-скоро точка отминали, на това, че... отминали опасността. Това... Най-добре да си мием ръцете. Каквото и да правим, както и да се поздравяваме. Това е, може би, най-работещата формула. По-често даже да си мием ръцете. Рано ли още за равносметка или тепърва ще си я правим във времето, свързано с това, което преживяхме около пандемията COVID-19? За някои от нещата бих казала, че даже сме закъснели с равносметката. За другите първа ще предстои да правим и анализи, и заключения, но така или иначе остават си общовалидни за всички вирусни епидемии правилата. Когато сме болни, да си останем вкъщи, за да не разпространяваме. Да. И трябва да се прави всичко възможно, за да се ограничат огнищата и профилактика за останалите, а не затваряне на здравите, защото това, както виждаме, не ни спаси. Не работи, да. Не. Добре, на какво ни научи пандемията COVID-19? Вашата клиника е така насочена към регенеративната медицина и профилактиката и дълголетието също. От гледна точка на това, като говорим за пост-ковида и последствията, които ни заляха след хората, които преболедуваха от този вирус. Имаме много пациенти, които са с пост-ковиден синдром, с различни отплаквания от страна на белия дроб, като късни осложнения, сърдечно-съдовата система, бъбреците, нарушение в паметта и концентрацията, загуба по-дългосрочна или почти трайна загуба на обонянието, световъртеж. Една година нямах обоняние. Трябва много активно да се работи и ние сме се постарали да се оборудваме с апаратура, която може да помогне не само общо за възстановяване на организма, но и специално с насоченост, която е за подготовка на имунната ни система и на целия организъм за посрещане и на вирусни и на бактериални инфекции, както и за преодоляване на последиците след преболедуване от такива. Оказва се, че постковидният възстановителен период май е и по-дългосрочен и по-тежък и по-неприятен, отколкото самия вирус. Да, за голяма част от хората. Така е и особено ако има сериозни засягания на сърдечно-съдовата система и по-специално миокардити и перикардити. Те се лекуват доста трудно. Появяват се едни флуктуации в кръвното налягането, високото, ниско. Пулса се задържа висок и разбира се има тенденция към образуване на тромби, което състояние може да бъде изключително опасно. Уврежданията на белия дроб също са така един сериозен проблем, но ние сме се специализирали в това да лекуваме тези вирусни пневмонии без антибиотици, защото те не се и повлияват с антибиотици. Да, оказа се, че май лечението с антибиотики, прекаляването с антибиотик. Аз в интерес не съм се лекувала от COVID с 4 вида антибиотик. До такава степен ми се срина имунната система, да, че след това точно този възстановителен период имах остра нужда някой да ми помогне да се възстановя. Да, при такава неконтролируема употреба на антибиотици, действително се получава и срив на имунната система и нарушение на микробиома. Това са полезните бактерии, които нормално живеят в стомашно-чревния тракт на човек. И когато употребяваме толкова много антибиотици, ние ги убиваме. Mm-hmm. Да не говорим, че не убиваме вирусите, защото те не умират от антибиотик. Дебело, това трябва да се подчертае. И хората не трябва да се самолекуват и да пробват, защото като не е получил някой Нобелова награда за антибиотик, който убива вируси, значи и сега няма на случайен принцип да се получи. Но убивайки микробиома,
който има съществено значение за функционирането на нашето тяло, след това ние трябва да се погрижим обратно да го възстановим. И за съжаление, пробиотиците, които има на пазара в момента, в никакъв случай не могат да гарантират наличието на достатъчно количество живи бактерии, полезни, лактобацили, едни от най-познатите, както всички сме чували, които на всичкото отгоре да са в състояние да правят колонии. Между другото, много хубава препратка към това, защото предходният ни епизод беше точно за микробиома, така че правим хубав преход с това, което вие казвате. Ние работим с един изключителен пробиотик, който е на българин, четвърто поколение фармацевт, който е разработил нанотехнология. Патентоване в Швейцария този продукт и в молекулата на биопектина е успял да разработи нанорешетка, която нанорешетка е напълнил с подкрепещи имунитета минерали и витамини, като витамин D, група B витамини, цинк, селен, витамин С, екстракт от ехинацея, от куркума, от джинджифил. Което е сериозен бустер за нашата имунна точно система. Точно така, но вътре има и живи, размножаващи се, способни да правят колонии 2 трилиона полезни бактерии. Няма такъв продукт на пазара. Той продава само в Великобритания и Съединените щати. Има договор с правителството на Япония. И този продукт се дава... Че можем да си го... Продава се, този продукт се дава, между другото, на хората, които са пострадали в района на Фукушима и се налага да се възстанови не само микробиома, но да се отделят тежки метали и свободни радикали от тялото, както и при хора, които са на химио- и лъчетерапия. Да. Така че е много важно с какво се възстановяваме, но по-добре да не си навреждаме. Така е, наистина, но това, което гледаме ние в нашия епизод и в който коментираме, е с недо малко преди пандемията от COVID-19 и е свързано с грипните вируси, което е самия епизод, гледайки го, звучи малко пророчески момент, така да направя и аз лапсус, днес ми е за първи и за последен път, надявам се. Защо обаче кихането в ръката е важно за мен и за околните, предлагам да го видим и ще го коментираме след това.